И здравейте, хора! Днес ще играя на Red Bull 4 и започваме да играем. Ще се наложи мъничко да почакам. Ето. Извинете, че е толкова силно, иначе няма да може да ми се чува гласа. Между другото съм отключила доматената топка. Топката, която прилича на домат. И съм стигнала на 13 левел. И ми е фул. Този го чакаме да изчезне. Пропилях си животът. Не! Бързай! Хора, между другото, това ниво не мога да го мина хич. Аз се опитвам тук да го мина от доста време. Чакай малко. Ти! Аре! Мори! Така. Си вземем звездичките. Фърлим. Аре, идвай. Извини, че говоря сега. Ще ви покажа друг левел, защото този не мога да го мина. Хич. Упражнявала съм се. Ще минаваме нива, на които са ми сребърни медалите. Примерно Ау, левел 3. Yes. Другото. Вижте сега. Аре! Лош камък. Доста да се засили. Yes. Става. Умри. Между другото, с Фаргърл сме дружки, БФФ. И може би ще снимаме двете. Ще си направим партнап. Мука ми. Ще оправила. Гадинка. Раз. Ей! Майка ти. Извинете. Готово. Ей! Хоп. Дай! Ботъл флип. Дай. Хайде.
Тадам! Та гадинка умря. Между другото, Fire Girl още не сме вали. Ей! Да си направим клип заедно. Ама... И продължаваме. Хоп! Между другото е най-трудното ниво. Бау! Защо? Между другото, това за Green Hills Unlock Now ще ни иска 99 стотинки, ама аз нямам валута да ползвам. Ще ви кажа шампионите. Нямам връзка с това. И хора, мисля за този клип. Чао!